Масовата имунизация с ваксината на AstraZeneca беше подновена днес. В страната ни рано сутринта пристигнаха нови над 52 000 дози от препарата. Ще стигнат ли за всички желаещи и кога да очакваме още ваксини, отговорът следва. И още в посвета и у нас. Имаме редовни клиенти, които нямат търпение да отворим. Заведенията в страната отварят от утре, ще работят с ограничения обаче. Вот по време на пандемия в няколко населени места в страната. В Баните и Мъглиж се избират кметове, а жителите на Обзор гласуват на референдум дали да се отделят от община на Себър. Част от партиите представиха водачите на листите си, къде се очертават най-сериозните сблъсъци на предстоящите парламентарни избори. Защо нито един научен проект като успешен отговор срещу заплахата от COVID-19 не тръгна у нас? Коментар в след новините. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В неделя 28 февруари. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Нова пратка с 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca пристигна в България. Новите количества идват след като преди дни от компанията обявиха, че имат затруднения да произведат предварително договорените с Евросъюза количества. Въпреки това, властите у нас уверяват, че вакцинационната програма върви добре. Премиерът Бойко Борисов заяви, че страната ни ще поиска ваксини назаем от Франция и Германия, където няма опашки от желаещи. Когато България получи повечето от платените 18 милиона и половина ваксини, ще им ги върне. Още за доставените днес дози от ваксината и как ще бъдат разпределени те от Николай Минков. Веднага след пристигането на доставката започна и разпределението на ваксините към всички РЗИ-та в страната. Част от ваксините бяха предназначени за личните лекари. На някои места се образуваха опашки от джипита с хладилни чанти. Премиерът Борисов разпореди да бъдат възстановени зелените коридори, а малко по-късно и шефът на вакцинационния щаб издаде нужната заповед. Вижте и подробностите. Малко след 8 часа тази сутрин с полицейски ескорт хладилен тир достави 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca. Вакцинационната програма върви изключително добре. Всички 28 резита ще получат от тази ваксина към момента, както и 50% от общо пътикуващите лекари. Благодарение на организацията в момента са вакцинирани над 210 000 българи, което е наистина един голям процент, над 3%. Здравният министър обясни как ще стане разпределението на новата доставка, докато с премиера инспектираха реновирано детско отделение в Пирогов. От 6:30 всички регионални здравни инспекции с колите чакат, за да бъдат разпределени. Те ще бъдат разпределени в зависимост от движенията по фазите в съответните здравни инспекции. Премиерът призова с количествата от новата доставка да бъдат възстановени зелените коридори. Възстановете и те няколко дни, докато дойде 8 март, за следващата доставка, която имаме, защото утре идва 22 000 от Pfizer. Утре идва 22 000. Но тък ще ги пазите за резитата и за, по-точно за сиковете и риковете. Шефът на агенцията по лекарствата увери, че вече има достатъчно ваксини, за да започне още днес имунизацията на включените от първа до четвърта фаза. Не е застрашена и втората доза, тъй като за РНК ваксините на Pfizer и Moderna тя се пази. По отношение на оксфордската ваксина, тъй като по кратка характеристика е заложен доста по-широк интервал между 4 и 12 седмици, препоръката на вакцинационния щаб беше втората доза да бъде поставена на 10-та седмица, което позволява и всички постъпващи в страната дози на този етап да бъдат поставяни. Държавата е подготвена да действа и при свиване на доставките. Сценария, по който работим в Националния вакцинационен щаб, е за намаление с 50% и за второ 3 месече на количествата, така че да може да бъде гарантирана и втората доза. Общо практикуващите лекари в страната ще получат половината от доставените днес ваксини.
Заведенията в страната отварят от утре, ще работят обаче при строги правила с ограничения в заетостта и работното време. Паралелно с отварянето на ресторантите се затяга и контролът. Мариела Хубинова и Зоя Велинова работят по темата от Пловдив и София. Първо към Мариела, която проследи как заведенията се справят с Мариела, към теб. Здравейте! Ресторантите в големите градове на страната са в очакване на своите първи клиенти в салоните си. Има ресторанти обаче по Черноморието в малките населени места, които няма да отворят сега, а напротив ще го направят с началото на пролетния и летния сезон. При какви мерки ще се работи? Сега едно обобщение сред ресторантьорския бранш във Варна и Пловдив. Вижте в репортажа. Дозаторите са заредени с дезинфектант. Кътовете за сядане вече са подготвени през маса в очакване на клиенти. Имаме редовни клиенти, които нямат търпение да отворим, за да се върнат отново и да ги зарадваме с нашето меню. Ще са на разстояние един от друг, ще са само, нали, познати семейства. Има салата, мисля, че предясти, десерт и основно. Тази кухня не е спирала да работи. Целият наличен персонал и днес е тук, за да подготви заготовките за утрешното меню. Вече са факт и първите резервации. През последните 3 месеца доставките по домовете стигат 10% от обичайния оборот на ресторанта. От утре обаче клиентите ще могат да дойдат на място. В салона ще се ползват само 50% от местата, а на маса могат да бъдат настанени по 6 човека. На семейните тържества могат да се събират до 15 души. УВ лампи след работа пускаме, имаме отделно бактерицидни филтри, които постоянно филтрират въздуха. Имаме хубави вентилационни системи, нагнетателни и смукателни. Оптимизмът в бранша обаче е умерен. Докато капацитета на заведенията ще бъде на 50%, особено първите 1-2 месеца ще имаме проблеми. Но пък от друга страна е добре наистина да се започне да се работи, защото това колело трябва да се завърти. Знаем каква е ситуацията в момента, покачващи си бройки. Има някаква несигурност във всички нас. Отваряме без никакви поети гаранции, че няма да има трето затваряне. Още от утре започват и засилени проверки не само от здравните власти, но и от Българската агенция по безопасност на храните, които ще следят за качеството на предлаганите продукти. А какви са икономическите загуби за ресторантьорите и колко от тях се готвят да отворят от утре в противоепидемична среда? Провери Зоя Велинова. Добра вечер, Зоя. Добър вечер. Намирам се в чудесен, уютен столичен ресторант. Той наистина ще отвори врати утре. Тук всичко е подредено чисто, на продуктите са осигурени, но остава големия проблем, който не е само за този ресторант, а и за много други в страната. Има недостиг на персонал. Оказва се, че сервитьорите и готвачите, голяма част от тях са се преквалифицирали през последните 3 месеца. И така ресторантьорския бизнес на практика е сред най-силно пострадалите икономически заради пандемията през последната година. В този бизнес работят над 20 000 компании у нас и над 50 000 души. Спомняте си, в края на януари недоволството им прерасна в протест пред Министерския съвет. Тогава те заявиха, че протестно ще отворят ресторантите от 1 февруари и няма да чакат 1 март. Това не стана, но всъщност здравните инспектори така хванаха доста нелегални частни партита, както и незаконно работещи ресторанти. И така, какво показват цифрите? След като 3 месеца ресторантите у нас можеха да предлагат само храна по домовете. Оказва се, че 20% от тях са фалирали. На тяхно място вече има офиси, магазини, празни места, но не и ресторант. И още една много важна цифра, 30% от персонала вече се е преквалифицирал. След тези икономически загуби за ресторантьорите, логично беше днес да ги попитам дали пък да очакваме от утре по-високи цени на храната в ресторантите. Ето какво ми отговорих. Не очакваме повишаване на цените. Разбира се, всеки колега си определя сам ценовата политика. Ако не се дигнат доставните цени на продуктите, не би трябвало колегите да вдигат цените, още повече, че в момента се бориме да върнем клиентите отново в нашите обекти. Ще успеят ли ресторантьорите да се съвземат, да се изправят след тази ситуация? Ами ние нямаме избор, така или иначе. Много пъти сме го доказвали и сме показвали, че сме борбени и ще продължим да се бориме, но имаме нужда от подкрепа. Трябва да продължат помощите за бранша, трябва да продължат помощите за персоналите и с общи усилия ще се изправиме.
И така всички сме доволни, че утре отварят ресторантите, ще можем да се видим с близки приятели, но остава големия проблем, а то е, че пред тях няма яснота какво ще стане в бъдеще, защото ако се наруши ситуацията около коронавируса в България, е напълно възможно след известно време те отново да бъдат затворени. Това е големият проблем. Да, към вас, колеги. Стига до там. Благодарим ти, Зоя, Зоя Белинова, за готовността на заведенията да отворят от утре. Каква е картината извън страната ни? Вакцинационна кампания тече на много места по света. Съединените щати одобриха за използване вакцината на Johnson & Johnson. Тя действа само с една доза. Показала е ефективност от над 85% при предотвратяване на сериозно заболяване. Освен че действа само с една доза, ваксината на Johnson & Johnson може да се съхранява в хладилник вместо във фризер. При изпитания в Съединените щати, Южна Африка и Бразилия, препаратът е показал над 85% ефективност при предотвратяване на сериозно заболяване и 66% резултатност при умерени случаи. Сред доброволците не е имало смъртен случай, нито хоспитализация 28 дни след приема. Ваксината е векторна и използва модифицирана версия на безвреден вирус. Това е третата ваксина, получила разрешение в Съединените щати. Johnson & Johnson обявиха, че целта им е да доставят 20 милиона дози до края на март. С ваксината могат да се имунизират хора над 18 години. Тя е разработена от белгийската компания Janssen, собственост на американската Johnson & Johnson. До края на юни за Съединените щати ще има доставка от 100 милиона дози. Първите ще са достъпни още следващата седмица. Европейският съюз, Великобритания и Канада също са поръчали доставки от ваксината. Министър-председателят на Чехия Андрей Бабиш заяви, че страната му може да използва руската ваксина Спутник V и без одобрението на Европейската агенция по лекарствата. Чехия е сред най-засегнатите от вируса страни в Европа. А унгарският премиер Виктор Орбан се ваксинира с китайска ваксина. Преди имунизацията Орбан премина през кратък медицински преглед и дезинфекция на ръцете. Той се ваксинира с препарат, разработен от китайската фармацевтична компания Sinopharm. Орбан вече призова унгарците към радикално ограничаване на пътуванията извън Европа. Будапешт очаква броят на заразените да се увеличи драстично през следващите две седмици. Остават дни до старта на предизборната кампания у нас. Вече официално лидерски сблъсък на изборите през април ще има в София и Пловдив. Премиерът Бойко Борисов повежда листи на ГЕРБ в двата града и се изправя срещу Корнелия Нинова от БСП. Кои ще са водачите на листи в основни градове? Репортаж на Александър Марков. Лидерската битка на тези избори се очертава в столицата и Пловдив. Бойко Борисов повежда листата в 25-ти многомандатен избирателен район в София и 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град. И на двете места срещу него е лидера на БСП Корнелия Нинова, ВМРО, залагат на Искрен Веселинов. Сред по-знаковите лица, които влизат като водачи на листи на ГЕРБ, са социалния министър Деница Сачева, която повежда листата на партията в Добрич. Здравният министър Костадин Ангелов повежда листите на ГЕРБ във Велико Търново и Варна. В морската столица Ангелов се изправя срещу лидера на ВОЛЯ, част от патриотичната коалиция ВОЛЯ на ФСБ Веселин Марешки, Борислав Гуцанов от БСП, лидера на Има такъв народ Слави Трифонов и доцент Атанас Мангаров от АБВ. Транспортният министър Росен Желязков също повежда две листи в Благоевград и в 24-ти многомандатен избирателен район в София. В Пловдив област ГЕРБ издигат сегашния областен управител Даника Назирова, която на местните избори се изправи срещу кандидатите на партията. Водачи на листи още там са Манол Генов от БСП и Владимир Кисьов от ВМРО. В Плевен ГЕРБ залагат на професор Григор Горчев, където листата на ВМРО води лидера на войводите Красимир Каракачанов, а на БСП професор Румен Гечев. В Бургас Любен Дилов ще поведе листата на партията. Срещу него са лидера на НФСБ, част от патриотичната коалиция Валери Симеонов, Петър Кънев от БСП и евродепутата от ВМРО Ангел Джамбаски. Премиера вече заяви, че според него след изборите трябва да бъде избрано стабилно правителство. ГЕРБ получи подкрепа от гражданското сдружение ДЕН на бившия земеделски министър Мехмед Дикме. Всички искат да влизат в парламента, ми искат да влезе и не знае защо иска да влезе. Едните искали да са опозиция, за да може да ги чуват. То смисъла на едно състезание, както във всеки един спорт е да станеш първи, да станеш втори, да станеш трети, за да може да покажеш това, което можеш или да хората да ти повярват на програмата. По думите му, близо 60 милиарда ще получи България от Европейския съюз в следващите години за следкризисното възстановяване от пандемията. Плана за възстановяване трябват изключителни експерти, защото има финансов ресурс, но знаете,
Трябва да си написали проекти, програми и да ги защитиме там. Сиреч държавата трябва да изсмука най-доброто, което има от себе си като потенциал в едно стабилно правителство. Външният министър Екатерина Захариева ще води листата на ГЕРБ в Пазарджик, вътрешния Христо Терзийски в Кюстендил, заместник регионалния Николай Нанков в Ловеч, председателя на парламента Цвета Караянчева в Кърджали, а вицепремиерът Томислав Дончев в Габрово. От партията на Бойко Борисов съобщиха още, че пълните листи на ГЕРБ ще бъдат регистрирани в районните избирателни комисии утре. Доцент Атанас Мангаров, доктор Пламена Заячка и Христо Колев са водачите на листи на политическа партия АБВ. В листите ни са хора, които са доказали професионално себе си, хора, които са доказали способността си да защитават на националния интерес, да защитават обществения интерес. Много от водачите на листи на ВМРО са популярни лица от шоу-бизнеса, а на формацията на Слави Трифонов – сценаристи. Според вице-президента Илияна Йотова, най-важно след изборите ще бъде създаването на стабилно правителство, за да се преборим с последствията от COVID-кризата. Много важна фигура в следващия кабинет ще бъде здравният министър, убедена е Йотова. Тя беше госта в Денят започва с Георги Любенов. Самия факт, че се наложи да се правят зелени коридори, вече е достатъчно доказателство, че нещо по отношение на ваксините, организацията на целият този процес не струва, не става както трябва. Защо се налагат зелени коридори, ако се вървеше по графика, който самото правителство беше начертало, заедно с щаба, който управлява кризата от самото начало, заедно с втория щаб, който трябваше да се грижи за това как да се разпределят ваксините, как да се подготви населението. И тук разговорът ни наистина е много сериозен. В никакъв случай не искам да бъда черногледа, защото с този процес, освен правителството и политическата власт, той опира до много лекари, които с нищо не са виновни от хаоса, който се създаде. Каквото и да се случи на тези избори, много важна фигура следващото правителство, парламент, ще бъде именно здравния министър. И бих пожелала от сега този здравен министър, нека да бъде наистина здравен министър, защото в момента, в който един здравен министър започва да бъде водач на листа, нещата вече отиват в друга посока. Местен вод в няколко точки на страната днес. В условията на пандемия при противоепидемични мерки гласуваха избирателите в общините Баните и Мъглиж, както и във варненското село Слънчево и още няколко кметства. Избирателните секции бяха отворени в 7 тази сутрин. Кандидатите и на трите места бяха по трима. В 15-те секционни комисии на Мъглиж бяха взети всички противоепидемични мерки. Изборът в условия на пандемия се провежда нормално, малко по-различно е от друг път, с това, че трябва да се дезинфекцира, трябва да се предприемат всички тези противоепидемични мерки, които трябва да защитят членовете на секционната избирателна комисия, както и самите избиратели. Близо 10 000 са избирателите в общината. Голяма част от тях дадоха своя вод. За по-добро бъдеще на мен, на близките ми и на всички останали. За европейското бъдеще на страната и на Мъглиж. В момента на Мъглиж. Частични местни избори се проведоха и в Баните. Кандидатите се състезаваха за гласовете на общо 3599 избиратели. Искам да изглежда както другите общини около нас. Водоснабдяване, пътища, работа. Ние тук сме една курортна община, която трябва да привлича все повече нови туристи. Знаете, имаме минерална вода, която помага на много хора. Мобилна секция обиколи общо 60 адреса на трудно подвижни хора, а в 16-те секции имаше осигурени маски, ръкавици, дезинфектанти. Даже в повечето секции се измерва и температурата на господавателите, което е на практика в плюс. В село Слънчево единият кандидат е предишният кмет, чийто мандат беше прекратен предсрочно, тъй като не е заличил в срок своя фирма. Право на глас там имат 765 жители. Какво искате да се промени в селото? Какво искате да се случи тук? Еми, да има повече магазини, да се направи водоканализацията. Автотранспорта, да се направи рейсовите, да бъдат нормални. Да е по-оживено, да има повече събития да се организират в селото, да се изчисти, да бъде нещо по-красиво. Изборният ден в трите населени места приключи в 20 часа. Първите резултати ще бъдат ясни още тази вечер.
И съмнения за манипулации в Мъглиж. Полицията проверява съмнително използване на оранжеви маски от група хора. След гласуване те ги поставили в найлонова торба в двора на училището, където е секционната избирателна комисия. Замесените са разпитани. Прокуратурата също е започнала проверка. Жителите на град Обзор и на 6 села решаваха на референдум дали да се отделят от община Несебър. Право на глас имаха 2114 души, като за целта бяха разкрити общо 9 секции, 3 в Обзор и по една във всяко от селата. Какъв беше интересът към референдума, ще ни разкаже Силвия Русенова. Добър вечер, Силвия. Добър вечер от Обзор. Изборния ден, краят на изборния ден беше сложен в 20 часа, така както е по изборния кодекс. Всъщност, наистина имаше голям интерес към това допитване. По данни на Общинската избирателна комисия са гласували 76% от имащите право на това, или това са 1651 души. Това са данни към 17 часа. Следващите данни ще излязат след 20 часа и 30 минути. Тези 76% означава, че е прехвърлен изискуемия праг от 40% за валидност на референдума. Бюлетините ще се броят в град Несебър, където и Общинската избирателна комисия. Разстоянието между Несебър и Обзор е около 30 км, което ще забави съвсем малко излизането на резултатите. А иначе през целия ден тук пред училището в Несебър имаше наистина дълги опашки, очакващите, като тук в училището са и трите секции, където можеха да гласуват хората. Къде в село Козница всъщност там гласуваха 100%. От жителите всъщност те са само 8 души. Краят на изборния ден там беше сложен в 14 часа. Заедно с тях гласуваха и петимата членове на секционната избирателна комисия. Следващото населено място, където имаше изключително голяма активност, това е село Приселци. Там са гласували 90% от хората. Какви са проблемите на жителите на селата, на част от селата, които имаха възможност да гласуват и да участват в този референдум, разказва Ива Георгиева. Изборният ден в трите секции в Обзор и шесте в селата Баня, Приселци, Раковсково, Паницово, Козница и Емона започна в 7 сутринта с опашки от желаещи да упражнят правото си на глас. Гласувам за първи път и смятам, че е важно. Искам бъдеще за Обзор. В момента Обзор от 2-3 години просто пропада надолу. Няма никакво развитие. До допитването се стигна, защото според живеещите в Обзор дълги години проблемите им стоят нерешени. Проблемът е това е водата, която това лято не достигаше. Селото е нависоко, тези, които са в ниското, получават повече вода. Тук имаме там един площад, където на времето е бил мигдана на селото. Там са провеждали хората. 13 години община Несебър не може да го окуси, а камо ли да го благоустрои. Един от сериозните проблеми за местните жители е лошата пътна инфраструктура, както и отдалечеността им от общинския град. Нямаме линейка да идва от Обзор. Идва линейка от Бяла. Ако няма от Бяла, ще дойде чак от Варна. Пътя ни е много разбит. Дупки. Ти болен човек караш, който е с кризи, бъбрици или нещо. Това друса ни се отразява. И искаме подобрения да се направят за селото. Въпреки студеното време и епидемиологичната обстановка, хората от Обзор и шесте села изчакаха спокойно реда си пред избирателните секции, за да упражнят правото си на глас и да отговорят на въпроса. Подкрепяте ли предложението за обособяване на нова община с център град Обзор? И към света най-малко 13 души бяха задържани в Барселона при безредици след поредни протести в подкрепа на осъден рапър. Пабло Хасел е за трешетките заради прослава на тероризма и обида на короната. Случаят му предизвика дебат за свободата на словото в Испания. Хиляди демонстранти излязоха на улицата, за да поискат свободата на музиканта. Митингът обаче прерасна в размирици, включително плечкосване на магазини, подпалване на полицейски микробус, трошене на витрини на банки и търговски обекти. Премиерът на Испания Педро Санчес осъди безредиците в каталонската столица.
У нас 20 са закритите училища само в община Петрич през последните 10 години. 5 от тях вече са продадени. Какво се случва с старите училища в малките населени места в страната? Много от тях пустеят и се рушат, но има и такива, на които частни инвеститори дават нов живот, превръщайки ги в хотели, хостели за възрастни хора, фабрики, складове или други. Показваме ви няколко такива училища в Югозападна България. Процедурата по продажбата на едно старо училище е доста тромава и тежка и обикновено продължава няколко години. Имотът трябва да се превърне от публична общинска собственост в частна, необходимо и положително становище от Министерството на образованието. За последните 5 години сме преобразували около 4 или 5 броя училища от публична в частна общинска собственост и сме ги обявили за продажба. 4 от тях напоследък дори са и продадени. В момента е в процес на продажба училището в село Яворница. Двуетажната сграда и дворът на бившото училище в Яворница са обявени на търг, като началната цена е 48 000 лева без ДДС. От общината обаче не знаят какви са инвестиционните намерения на купувача. Като жители на това село се надяваме нещо да се направи от тази сграда, да не е запустее, защото едно изоставено нещо почва да се руши. Аз искам да направят старчески дом. Това да направят, от има много хора самотни вече като мене. В съседното село Самуилово също се надяват някой да инвестира и развие старото училище. То е грешно да се разпада в центъра на селото. Хубаво е да се поддържа. А в село Брезница преди десетина години училището изглеждаше така. Днес той е превърнато в модерен дом. Преди около 5 години частен инвеститор купува и училището в село Черниче. Днес то се ремонтира. Очаква се да се превърне в модерен хоспис за възрастни хора. Старите хора са много, няма кой да ги гледа и има нужда от такива домове. В село Полето пък купувачът е решил да изгради соларен парк в двора на старото училище. Премиерът Бойко Борисов посети днес 8 манастира в Кюстендилска област, за чието ремонт и възстановяване държавата помага финансово. Във времена на изпитания е важно хората да имат къде да укрепят вярата си, смята той. Затова и в пандемията в България не са затварени църквите и манастирите, припомни премиерът. Той призова свещениците да помагат активно за вакцинацията в своите райони. По думите му, главният мюфтия също се е вакцинирал. Миналата седмица правителството отпусна 3,5 милиона лева за църкви и храмове. От 2014 година до сега над 40 милиона. Ние искаме да видят хората какво се строи, защото съм убеден, че 90% поне от българите не знаят за тези манастири, че ги има. Не знаят. И ако не бяха тия мерки и програми, никой нямаше да. Ето как изглежда. Ето как ще да изглежда манастир. Ето. Това ще да бъде на това. И по пътя целия с беседки, пейки, това е по кошчета. Това е по трансгранична мярка с Сърбия, с община Бойник. Добре, кога милиционерите научиха трансграничните мерки, ви кажете? Кога не брат това? Сега чакай сега. Сега ще ти кажем. И едно очаквано събитие с българско участие, без обичайната пищност и суета, след няколко часа в 3 сутринта българско време започва церемонията по раздаването на наградите Златен глобус. Събитието ще се проведе едновременно на две различни места. Поканени са съвсем тесен кръг гости. Номинираните ще следят церемонията онлайн. Събитието се провежда след почти двумесечно отлагане. Българката Мария Бакалова е след номинираните в категорията за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл. Номинацията е за ролята на дъщерята на главния герой във филма Борат 2. А като говорим за кино, тази вечер в българската киновечер по БНТ 1 отбелязваме юбилея на композитора Виктор Чучков с филма «Пеещите обувки». Лентата разказва невероятната съдба на легендарната певица Лея Иванова. А след секунди започва рубриката ни след новините. Темата днес – нито един от българските научни проекти, които трябваше да дадат важна информация срещу коронавируса, не е започнал. Конкурсът за 3 милиона лева беше обявен в началото на май. Научните екипи, спечелили проектите, трябваше да разработват лекарства и ваксини срещу COVID-19. Защо тези разработки още не са тръгнали? Това се опитва да разбере Мария Чернева след новините. Здравей, Мария!
Ето това е големият въпрос. Още миналата неделя, когато направихме преглед как светът е постигнал немислимото с грандиозна мобилизация на учени, индустрия и правителства и в невероятно сътрудничество бяха разработени не една, а 10 ваксини. Сега трябваше да видя как върви нашата научна програма, защото помня ентусиазма на нашите учени за това, че се включват наравно с останалите в битката срещу вируса. И представете си моето изумление, когато разбрах, че нито един проект не върви, блокиран още в самото начало в съда. А част от разработките са наистина страхотни. Лекарство, което блокира цитокиновата буря, което кара вируса да стане видим за имунитета. Знаете вече за нашата ваксина. Търсене на дълбоко в генома на човек причините едни да боледуват по-леко, а други по-тежко. И още много за клетъчния имунитет и поведението на вируса сред нашата популация. И вярвайте, имахме всички възможности като научен капацитет и като апаратура да дадем своя дан към световния прогрес. Едва сега, в петък след обед, ВАС все пак пусна изпълнението на проектите, случайно или не, след намесата на екипа ни. Кой и защо спря научната ни програма, ще разберете само след секунди. След новините започва сега. Още теми от деня четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава неделна вечер от нас. Довиждане.